Добре, продължаваме с следващата тема. Имаме още един Георги, който се включва. Жоро е програмист от над 15 години, но има навикът от време на време да стресира разни кученца и стопаните им. Знаем за един такъв случай, ни репортнаха за тази сутрин. И се надяваме, че все пак няма да ни стресира и нас твърде много. Жоро. В момента работя в Altierco Robotics. Не знам колко човека са чули за тази компания. Има ли хора? Значи произвеждаме много готини смарт устройства, шели. Може би повечето хора ги знаят като шели. Модулчета, които се слагат по контактите, които се пъхат в табла. Имаме сензори и всичко свързано с домашна автоматизация. Това, което правим в Shelly, контролерите, които използваме в Shelly, нямат нищо общо с STM32. Значи там използваме Espressif чипове, ESP8266 и ESP32, но тя е много по-дълбока тема и по много друг начин работят Espressif чиповете и просто е голяма мътна работа там. И затова реших да направя една презентация за STM32, защото STM32 имат голям набор от тулове, с които може да си конфигурираме проекта, да си програмираме устройствата. Ще ви разказвам всички тези неща. Другото, което ме мотивира да направя тази лекция е, че в групите във Facebook има много хора, които не са много наясно как да започнат. И въпрос е, искам да започна да се занимавам с STM, как да го направя. Ами, пътя е сравнително простичък. И днес ще ви го покажа това нещо. Това, което ще погледнем конкретно е, са най-малките серии на STM32, които са Cortex-M0, Cortex-M0 и Cortex-M0+. Устройство, върху което ще направим демото е STM32L011 с много малко памет, много малко ресурси. Ще направим едно простичко демо, но да се върнем на архитектурата. Значи, Cortex-M0 и M0+, на ARMv6 архитектура, AMBA3 Lite, Von Neumann Bus архитектура за комуникацията. Това, което е специфично, е SysTick таймера. Не всички производители на ARM Cortex-M0 поддържат SysTick таймер. Като, например, Atmel имаха няколко от чиповете, които са ARM, и те нямат SysTick таймер вътре вграден. Поддържат JTAG, Serial Wire Debugging, има breakpoint и всичките неща, които са си свързани като цяло с ARM. Така, това представлява архитектурата на конкретно този чип, който съм избрал, STM32L011, конкретно моя. Този е за сериите 21 и другите, които са от този тип. Какво е специфичното? Значи имаме два мастера, които комуникират по шината. Може да върнем слайдера, извинявайте. Благодаря. Имаме два мастера, които комуникират по шината. Едното е ядрото, процесора, другото е DMA контролера. И имаме три слева. Единият слев е паметта, рама и AHB бриджа, който свързва всички периферни устройства посредством две периферал бъс шини. Ще се опитам да не задълбочавам много в дълбочина, защото информация за ARM може да се извади от интернет и е много, много обширна информацията. Ако трябва да покрием абсолютно всичко, няма да ни стигне времето. Така, започваме от това какъв чип да използваме, къде да го намерим, какви характеристики има, каква работа ще ни свърши, колко парички струва, дали го има наличен и всички тези въпроси може да ги решим с един много интересен тул, който STM правят. Това е MCU Finder. В него може да видим абсолютно всички чипове, които STM произвеждат, абсолютно всички dev бордове, може да видим какъв е статуса на чиповете, може да видим
цена на едро, може да видим и набързо параметрите и може да смъкнем от това приложение абсолютно цялата информация за чипа, като data sheet-ове, референс менюали, общо взето почти всичко. Може да филтрираме по дадени критерии, по периферии може да филтрираме, по серия може да филтрираме, общо взето всичко, което не трябва да намерим, някакъв чип, който би ни свършил работа. И минаваме. Сега ще ви покажа какво представлява това приложение. Така. Значи тук отляво Тук отляво може да изберем двете серии на STM, едната е STM8, другата е STM32. Това, което ни интересува нас е STM32. Имаме по типа на ядрото, може да си изберем по серия на чипа, може да си изберем тук по други характеристики. Нас, което ни интересува в случая, е да видим този чип на този DevBoard, какво точно има. Отгоре има таб, който е Board Selector. Тук са абсолютно всички бордове на ST, които са доста, както виждате. И този, който нас не интересува, е STM32L011 Nucleo. Това е борда, който ще използваме. Има картинки. Има всички фичъри, които има вътре по него. Има документи и ресурси. Значи от тук може да се изварят всички нужни документи, които ни трябват, за да си видим информация за чипа. Data sheet-ове, референс менюали, всички са с доста страници и трябва доста да се чете като цяло. Така. Това са няколко вида борда. Най-масовите бордове на ST са нуклеотата, те са най-евтини. Горе-долу цената им е от нуклео 32 около 20 лева, 64-ката мисля, че беше някъде около 40 лева и вече нуклео 144 с по-голени чипове. Цената там отива към 70-80 лева и вече специфичните им платки са Discovery. Там примерно има на платките аудиоконтролери, има акселерометри, има повече бутони, повече ледове, имат тъч сензори, имат различни видове дисплеи. Тази конкретно долу платка, която е с дисплея, има и 8 мегабайта памет, RAM памет. Най-масови са тези нуклеота, които са отляво. Защо? Защото са евтини. Всичките чипове, които са в нуклеотата, ползват една и съща основна платка, което ги прави приложими. Ако имате някакъв проект, може да си смените нуклеото и със съвсем лека промяна в кода, може да си подкарате различни проекти, един и същи проект на различни платки. Другото характерно за това Nucleo 64 е, че има Arduino рейки. И могат да се слагат Arduino шилди отгоре, като трябва да са на 3,3 V, разбира се. Малкото Nucleo е съвместимо с Arduino Nano. И вече голямото Nucleo, то мисля, че пак е съвместимо с Arduino, но са изкарани доста повече крака. Повече от платките им имат дори Ethernet, имат потребителско USB, доста повече функционалности. Като сравнение на нуклеотата, най-малкото нуклео
най-малкото нуклео достига до 256K памет, което е L432, то не е Cortex-M0. Но като цяло с размера на процесора, както може да видите, се увеличава и паметта. Тези, които са тъмно сините, са mainstream, т.е. това са най-масовите процесори, които се ползват. Жълтите са ultra low power, които консумират, имат режими, в които да ги накарат и да почти да не консумират нищо. Направо спира всичко вътре в процесора и се събужда само от външни бутони и евентуално от ако се пусне вътре имат един таймер, който е ultra low power и може да ги докарате до абсолютно много ниска консумация и се ползват за разни wearable devices и неща, които изискват да работят на батерия и да не консумират почти никаква енергия. Така, има на пазара и още няколко вида платки, които са с STM. Те казват, че са с STM, аз не съм много сигурен, защото цената е невероятно ниска. Това, което излезе преди време, беше Bluepill, това, което е отляво. Bluepill, наистина цената е много ниска. Bluepill е с много добри характеристики за цената си, с Cortex M3E, има си USB, може да си ползва системния bootloader да се зарежда програмата без да имате програматор. Но пак казвам, проблема е, че не се знае дали чипа на него е STM или е някакъв китайски клонинг. Следващото, което излезе е Blackpill, който вече е с още по-голям процесор, Cortex M4. Той е с USB-C и е с доста по-добри характеристики. Аз избягвам по принцип да ползвам китайските платки. Защо? Защото трябва да съм сигурен, че ако има някакъв проблем, проблема е от мен, от кода, не е от това, че съм взел китайска платка. Така, след като вече сме си избрали платка и сме видели документация някаква, как да се направим едно проектче, да тестваме, че всичко ни работи. Значи имат един тул, който се казва STM CubeMX. В CubeMX-а може да направим абсолютно всичко свързано с конфигурацията на чиповете. Може да се настроиме тактовата чистота на всички шини, може да си включим middleware, свързано с USB, примерно, хит девайси, библиотеки, които обработват видео на по-големите чипове и всичко, което е third party, LVIP, за платките, които имат Ethernet. Включително има и секция, в която може да калкулираме каква енергия ще ползва чипа за определен период от време и докато работи. Другото, което може да правим с CubeMX е да генерираме си код. И то не само за тяхното IDE, а за KL, MDK ARM и за ER, Embedded Workbench. Това, което ще разгледаме днес е CubeID-то. Защо? Защото е пак част от туловите на ST. Работил съм дълго време с KL. Много хубав компилатор имат, много хубав дебъгър. Проблема там е, че IntelliSense им е много зле, разхождането и с файловете е много зле, редактирането е малко мудно и това е много забавя работа. Но като цяло е, нали, от платените компилатори един от най-добрите. Може да си ползва безплатен, до 16 килобайта код може да компилира и за проби става. Хубавото на KL е, че поддържа страшно много армове на всякакви производители, знайни и незнайни. И от тая гледна точка, нали, може да се пробват и с KL. Сега да минем първо през CubeMX-а. Така, сега ще направим едно проектче за този борд, малкия. Имаме пак избор на процесор или директно избор на борд. Най-лесно ни е с избор на борд.
беше опреснено преди 15 минути. На места, на места трябва да се опреснява базата с данни с всички, с всички бордове и процесори, за да може да ни извади списък с абсолютно всичко. И мисля, че сме готови почти. Така, отиваме пак, намираме този борд на Clio L011. Единственото, което трябва да направим е да чукнем два пъти. И тук ни пита дали искаме да инициализира всичките периферии с дефолтни настройки. Всеки един борд на Clio има копчета и светодиоди. И за да може да ги ползваме тези, тези неща, те са вързани към някакви пинове, може да се направим проекта чист, без да правим инициализация на тези ледове и бутончета, или там каквото има допълнително към платката, или да кажем на QMX-а, а ви служим ги както са на самата платка, което в нас случай не върши работа. Сега ще си зареди панела. Така. Значи тук отдясно имаме самия процесор с всички пинове, които може да използваме. Може да видим къде са закачени и къде е закачено бутончето. То всъщност тази платка няма бутонче, извинявайте. Има само ресет. Има един светодиод, който е закачен на PB3. Маркирали са си го и ние мисля, че тук нямаме много работа. Това е основната конфигурация. Имаме клок конфигурация, това е по-интересно. Тук се настройват тактовите частоти на абсолютно всичко. Всичко свързано с клокове се настройва от този екран. Значи може да използваме външен кристал, в случая той не е включен. И вътре може да си ротираме тактовите частоти и да се захраниме всички периферии с частотата, която ни е нужна според шината. Тук отляво може да си правим настройки на чипа. Включен е дебъг през серия wire. Тук може да избираме откъде захранваме тактовата частота. Значи ако го включа това нещо, в клок конфигурацията ще ми отключи да мога да вкарвам кристал. От тук може да настроим аналоговите периферии, таймери, свързвания, UART, SPI и IDVC. И тук има middleware. В случая middleware, който ни предлага за този чип, е файлова система и FreeRTOS, който няма как да го пуснем на такъв малък процесор. След като ни е генерирал някаква конфигурация, може да си създадем директно проект от тук. Име на проекта. Ще си избера друго място, къде да го сложи. Ето това е много важно. Toolchain ID. Това е какъв да е изхода от генерирания код, за какво да бъде. Даже имат и makefile. Това, което нас не интересува, е kubeid-то. Тук може да настроим стейка heap-а. В случая на нас, аз даже мога heap-а, стейка ще го оставим. Heap-а мога да го изчистя директно, но ще го смъкнем наполовина. И когато сме готови, може да генерираме код. Така, кода е генериран, директно може да си отворим проекта. Малко бавничко зарежда. И вече имаме нов проект. Този е демо 001.
доста неща вкарва допълнителни QBMX-а, значи вкарва ни лоудър скрипта, който ни е нужен за да стартираме, процесора, вътре са memory банките, вътре е флаша, има флаш, RAM размери, хип, стак размер, общо взето лоудър скрипта ни го генерира. Може да променяме тук директно някои от нещата, ако ни трябва. Това, което е основният код, е в Core Source Mine. И това е основният код. Така, значи тук има едни сектори, където са маркирани User Code Begin и User Code End. Всичко, което правим вътре, ако направим корекция, на проекта през QBMX-а, тези кодове, които сме вкарали вътре, неща, които сме написали, те се остават там, не се променят. Но ако напишем нещо извън тези блокове, при всяка една генерация на код, при генериране на код, това нещо ще изчезне и ще се изчисти наново. Затова всичко, което се прави, ако се прави простичък проект, се прави вътре между тези два блока. Begin и End. И има навсякъде такива. Има за Include, има за Private Type Def-ове, за дефиниции, има за макроси, за прототипите на функции. В Майна има няколко, има за след самия Майн непосредствено. Има преди лупа, има в лупа два блока. И тук надолу също има, за да се слагат. Ето, тук са ни оставили място, къде да сложим нашия код. Сега да видим дали всичко е наред, ще го компилираме този. Така, тук имаме един билд анализатор, който ни казва, че използваме 1,4 килобайта от RAM паметта и 9,39 от флъща. И както виждаме, тук няма много място, защото този чип е с 2 килобайта RAM и 16K флаш. И общо взето за демо е перфектен. Така, сега. Как се програмираме чипа? Забиваме си USB кабелчето. Стартираме го. Сега ни питва тук къде е закачен дебъгъра и какъв е. То ще се намери първото устройство под разбиране. Направо мога да му дам ОК. Изчаква да се свържи. И след малко трябва да е готово. Готово. И вече сме качили софтуер. Това, което ще направим, е една мигалка, простичка. ST предоставят whole библиотеки, които са като една абстракция върху low-level нещата им, които са специфични пък за всеки един процесор. Whole-овете като цяло могат да се използват от всички видове процесори. Те са по един и същи начин. Апитата се казват по един и същи начин, т.е. Не ни е нужно за всеки един процесор да правим нови функции, каквото и да е било. Те си го правят на по-долен слой, имат си low-level драйвери, които се занимават с перифериите. Над тях са hall-драйверите. Hall-драйверите управляват абсолютно всичко. Някои от hall-драйверите са ужасно големи и не е много хубаво да се, как да кажа, ако не се използва някаква периферия, да речем, да се инициализира в QBMX-а, защото ще включи всички драйвери. И те са едни големи, страшно много функции, страшно много код, защото се опитват да обхванат абсолютно всички кейсове на работа, които потребителят може да реши да ползва. Това, което ще погледнем сега, е хедър файла, който ни е генерирал, за да видим какво ни е сложило. Значи, за да мигаме лампичката, ни трябва порта и GPIO-то. То автоматично от QBMX-а ни е дефинирало две стойности. Едната е за порта, едната е за пина. За да управляваме лампичката, ни трябва порта и пина. Как може да управляваме GPIO-то?
имаме тук драйвери папка, хао драйвери и тук са всички драйвери, които е включил според това, което сме оказали в QMX. И конкретно нас ни интересува GPIO. Тук може да видим функциите, които са в GPIO-то. Има init, read pin, write pin, toggle pin. Значи в случая ние може да решим да ползваме toggle pin, а на някакъв интервал от време ще сменяме състоянието на пина. И това ще го направим с toggle pin. Да видим какво прави toggle pin, какво трябва за toggle pin, трябва ни порт и пин. Те са ни вече дефинирани в MyHash файла и може да си използваме тази функция директно. Сега ще ви покажа къде са инициализирани нещата. Значи аз имам тук подготвен един. Това е същия проект, просто съм добавил съм някои неща за управление на GPIO-то. Сега тази функция how get tick връща нещо като милисекунди в Arduino-то. Системният таймер, който е от ARM-а, е нагласен на всяка една милисекунда да прави прекъсване. Това прекъсване инкрементира един таймер и този таймер може да го вземем с тази функция howGetTick. Не е нужно да включваме някаква библиотека специфична. Ползваме се на готово. И това, което правим тук е да проверяваме на всяка секунда, да правим някакво действие, без да блокираме процесора да работи. Най-простия вариант. И използваме тази функция howGPIO_toggle_pin. Оказваме се от хедър файла порта и пина, които са ни ги заложили от QBMX-а и това нещо мига лампичката. Сега в този проект допълнителното, което съм сложил, е един UART. UART-а минава през дебъгера на самото нуклео. Всяко едно нуклео и Discovery имат един допълнителен STM-ски чип 103, STM32F103, който е като дебъгер и може да се конфигурира, освен да е дебъгер, може да се направи да е виртуален компорт и да се появява и като mass storage, така че да си програмираме чипа директно през File Explorer-а. Повечето случаи аз оставям само дебъга и компорта, този mass storage не ме интересува, но ползваме UART-а през него. Автоматично QBMX-а ни е генерирал код за инициализация на UART-а и това, което трябва да направя, да използвам по същия начин хол библиотека, която е за UART-а, да си изпращам някакви символи. Пак може да видим какви библиотеки има, какви функции има в тази библиотека. Отваряме си в драйверите, в source файла, UART. И тук, както може да видите, вече функциите са доста повече. Значи тяхната библиотека за UART поддържа работа през прекъсвания, поддържа работа през DMA, за изпращане, за приемане и още доста други неща. Библиотеката им като цяло е за цялата серия STML0 и за всички чипове, включително и тези, които са с повече памет. На нас ни трябва в случая най-простата функция за трансмитване. Тези, които са без HAL отпред, те са вътрешни функции, се ползват през HAL функциите, са като помощни функции. Всичко, което на нас не трябва, започва с HAL. И от тук може да видим HAL UART Transmit. Transmit IT, това е да го изпрати през прекъсване. Да го изпрати през DMA, също има и за приемане на данни. Ето е функцията.
иска една инстанция на... Почти се получи. Иска една инстанция на ОАРТа от третия почтай. Иска поинтер към данните, размер и някакъв тайм-аут. Аз съм дефинирал малко по-нагоре един стринг, който директно мога да си го поддам. Мога да си поддам поинтера. Конвертирам го в uint, защото функцията иска uint. Мога да ползвам string-len. За целта съм си включил библиотеката string. И накрая слагам някакъв невъзможен тайм-аут, най-голямото, което мога да сложа. И може да видим как работи тази програма. Тук имаме едно терминалче. Изпраща съобщение на една секунда. И тук има една мигалка, която мига на една секунда. Айде. Страхотна работа може да ни свърши в този вариант. Ама всички програми започват с Hello World, затова ще го направим тук с Hello World. Така. Мислех да ви поговоря малко за дебъгването, няма явно да ни стигне много-много времето. Като цяло има още един инструмент много хубав на STE, който е Cube Programmer. Направо ще минем на него. Ще върна пак малко времето назад. Преди да се появи STM Cube ID-то, имаше само STM Cube MX. Имаха някакъв псевдотул, с който може да се програмират, да се програмират платките през програматор. И с този тул може, имаше си вътре опция да се апдейтва. След това направиха CubeID-то, интегрираха в него CubeMX, така че вече от CubeID може да се генерира, да се стартира CubeMX и да се генерираме кода. И последното, което направиха е този Cube Programmer, с който може да програмираме, чиповете. Това, което вкараха вътре е различно от останалите, е, че поддържа различни начини на програмиране. Значи най-масовия е с ST-Link. Във всяко нуклео има ST-Link. Този горния чип е програматор и дебъгър. Имат и системен bootloader, през който може също платките да се програмират. Интересното е USB bootloader-а. Защо? Защото като се включи, той се появява като DFL интерфейс и директно може да си програмираме платката през технията, без да имаме нужда от програматори, това може да стане на края на устройство. Какъв е проблема? Проблема е, че ако забравим да изключим boot мода на самия чип, някой може да вкара устройство, което е в производство, да го вкара в boot мод и да си зареди някакъв custom firmware, което в повече случаи не искаме. Може да се апдейтва и през OART, и през I2C, мисля, че може да се апдейтва. Има си протоколи. В страницата на STE има доста документация. Имат пълна информация как им работят протоколите. Може да си прочете. Освен да програмираме устройство, може да си пишем и по option байтовете. Това са допълнителни настройки, read protection на чипа. Значи read protection на чипа, тези чипа поддържат общо взето три нива. Първото нулевото ниво, което е никаква протекция, второто ниво
не четем, ако четем при записване, значи после трие този бит, но не ни позволява да го четем. Третото ниво е вече пълен блокаж на чипа и ако се запише третото ниво, този чип не може да се препрограмира, не може да се чете, нищо не може да се прави. И ако трябва това устройство да се префлашва, просто може да го фаните и да го изхвърлите в кофта. Случвало се доста хора, нали, да се записват втори лейъл, да го дигат до второ ниво и да питат как, нали, може да се оправим, и не може да се оправи по никакъв начин. Може да си четем регистрите на процесора, да си вземем от тозито. Това няма да мине, защото този чип не го поддържа. И даже тук, като гледаме бета, има още някои неща, които може би не са направени. Но като цяло доста се грижат, нали, този тул да го развиват и е много удобен. Много удобен, ако имате HEX файл, да си го запишете на чипа. Така, това са програматорите. Сега това, което е интересно, най-масово се използва ST-Link V2 като външен програматор, нали, ако изключим тези, които са по дискаверите и по нуклеотата програматорите. Това е най-масово, което се използва. То си е официално на ST, много добре работи, всичко е окей. Okay. Има такава версия, която е с галванична изолация в самия бокс. Това, което направиха много и е интересно, е този третия, последния им програматор, който може да мери и енергия. До момента имаха един кит, който може да мери енергия, и то в много ниски граници. Това вече са го интегрирали в програматор и този програматор има и OART, мисля, че са му сложили, и доста други хубави неща. Цената му е доста висока. Приключихме ли? Да си хвана ли от почивката? Само две думи. Това е клонинг на ST-Link. Много интересно устройство. Купих си два такива програматора от едно и също място. Дойдоха двата програматора и на двата програматора пинаутовете бяха различни. Тук имат на кутийката пинаут, бяха различни пинаутовете. Другото, което е интересно, е вътре чипа не е ST. Вътре е някакъв китайски чип. Ако е ST, може да се апдейтва самия програматор през CubeProga. Има опция за апдейтване на програматори, но ако вземете такъв китайски, няма как да го апдейтнете. Другата опция е J-Link на Seger или някакъв third party, които са на доста безбожно високи цени. Така, още взето едно обобщение на тези тулове, които разгледахме днес. MCU Finder-а, да си намирате всичко, което ви интересува, като документи, чипове, платки, характеристики да се търсите, QMX-а за конфигурация, QPID-то директно за писане, да се използва ID-то за писане на код, QProgrammer-а да се записват и флашовете. И това са четирите основни тула, които най-масово се използват и вършат страхотна работа. Както видяхте, много бързо може да напишете някакво малко програмче в рамките на 10 минути, примерно. И това е като цяло. Просто няма време да влизаме много-много надълбоко с всички неща, но благодаря ви. За въпроси, някакъв... Благодаря, Жоро. За съжаление няма време за въпроси, но имаме дълга кафе пауза, така че може да хванете Жоро за ушите до кафето и да го разпитате много за embedded нещата.